Ние около възможно некъде. Не, бе, не си, бе. Само хубаво се качи, верно малко по-рисковано, но се качи горе и по-добре. Иначе, тук се криви. Как се качи въобще там горе? Винаги ударам. И аз тук го бе качил, не го бе мен. А къде му е тук? Но ветка да как че слезна. Оттегли слъжето назад. Е, само да излезне от там. Че се заклищат и двата. Още не го е бил теглил. Сашка да вика много тесен това пап. Тук на пазрома само за друго. Дай им да връщам 6, дай. Ево, май. Мене трапа и бег най-чист, спокойно. В картоки. Това си, 6 е пар жена. Но сега чист бега водата. Но аз се отседи надолу. Спомним, че има някъде избира вода. Няма да ни Там е биде. лепно. Ако да ама сега бутилка вози, че си стича. А? Няма, но е същото, нали? Още е нещо ключвато ли, нали? Гени! А? Другата не мога да я видим. Стъпни долу с бутуша бе, Гена, около воза. На тебе, че ти е по... Ние трябва рибарски гещери зона си вземем. От аз имам, от я казах. Можем да качуваме по нетопия. Верс, Кюстендил. А? Верс, Кюстендил. Трябва да почнем. Ау. Не. Ти да не си забрил да ги туриш, бе. Не бе, има май така железо криво. А они Гената имаше, ама не можа ги на... Залепено е за друго. Е, баго, тук си останахте, сега какво ще ви вади? Гени! А? Не мога да го мисля. Са чицата на вятъра на колибри. Доле ви се чуе нещо, тук няма нищо. Сам се замъки, да нищо не може да кажа. Това е 2 тона и нещо. Ами, 2 тона и нещо е пачал. Рая, спускай лебедката ти. Е, съм малко. Не, на удър. Сашка да се откине това. Гледай го Сашка, бе. Това се едно клесаше. Сашка! Ама да се влачи, бе, гледай. Сам ми развали дълбочината на коловозите, бе. Само се минава с панда. Сашка. Ти видели го как ще ме даваш? Да не го сполети, това месечина да дъка. Само така чепкаше, като нали знаеш при изпит какво си нервира. Само чепкаше на тебе. Научам те си. Пуща чантета.